Шон записва. Шон записва, микрофони всичко работи. Микрофони работят. Камери работят. Камери работят, ушки. И за време ние да почнем да работим. Време ние да почнем да работим, да изкараме някой лев. Здравейте на всички, които ни слушат. Гледат. И гледат. Вие сте с подкаста на Мира и Андрей. Българи в Германия. Вече не сме българи в Германия. От кво сме? Какви сме? Не, махна го от заглавието това нещо. Да не насвързват хората, че сме само в Германия и само с това да насвързват. Ние сме щото, на Защото в крайна сметка някой път ще искам да говорим и по други теми. Не само Германия, Германия, Германия. На хората им писна стая Германия. Ами то тук е обетованата земя, какво им е писнало? Тук сме в Те не знаят ли хората? Ами сега не е нужно да говориш глупости, че, защото някой ще ти повярва. Те не разбират, по много от хората не разбират нашия сарказъм, който вкарваме. Еми, да го разбират. Е, Кой да ти който искаше да на разбере, който не иска, и хиляди обяснения и коментари да му пиша, както имаше един. Защо сме казвали Амазон, като то било Амазон? Ами тук в Германия се а пък, казва Амазон. Да, на Заландо сме казвали Заландо, пък, пък трябва да сме го казвали Цаландо. Ми... Хубаво, може и ние да не сме правили прави. Какво от това? В смисъл, Еми ние го казваме... човека ми написа 15 коментара да ме каже колко не съм го бил, бил казвал и аз му казах, че... Ние ще да, го казваме както си искаме. Ще си го казваме както си искаме. Точно така. И така. Днеска съответно... Къде ми е това? Окей. Okay. Ще коментираме няколко теми. И първата тема, която искам да коментирам, а, отваряй се, бе. Гледай А, тръгна. А, да, тръгна, сега се отвори три пъти, съответно. Това е тюпиш хром. Ам, та новина в челния ден е четох, между другото, и смятах да ти кажа да може да я споделиме, да, ма ти се ме новината е следната, между другото хората виждат и екрана ни, mm -hmm. той също се записва, и новината е рекорден брой чуждестранни лекари в Германия. Никога до сега в Германия не е имало толкова много лекари-чужденци, колкото през миналата година. Това подобрява медицинското обслужване в страната. Проблеми обаче създава недостатъчното владеене на езика. Аз да вметна. Тук в Германия, който иска да практикува лекарската професия, трябва да има минимум ниво на, на немски c 1 Да. Това е минимума. Това е минимума. ако имате вече по-високо ниво, би било още по-добре, но минимум, минимума, който ви дава право да работите като лекар, това е це едно. Да. И какво се пише в тази статия? През миналата година броят на лекарите, чужденци е достигнал нов рекорд в Германия, както става ясно от последните данни на Федералната лекарска камера от към 31 декември 2023, лекарите работили. Са работили общо 63 763 лекари, които нямат германски паспорт. Това означава, че броят на чужестранните лекари се е увеличил над два пъти от 2013 година насам, когато в Германия са работили едва около 30 000 лекари, дошли от другите държави. И така, повечето лекари чужденци в Германия са от страни от ЕСА или други европейски държави, както от страни от Близкия изток, най-много са сирийците. Okay. Моя колега Амар, mm -hmm. той също е сириец. 6120 човека, следване от румънците и така нататък. Така че, ето тук пише, че езиковите умения като рискофактор, тук казва, че трябва да се владее много добре немски език, за да може, ти може да си много добър лекар, ти може да си най-добрия лекар, обаче, а, ти трябва да обясниш много добре на пациента какво му е mm -hmm. и как точно ще премине самото лечение. И по същия начин пациента като дойде, като ти обясни какво му е, ти трябва да можеш да го разбереш, за да знаеш как да го лекуваш този човек по да. И честно казано, не знам Германия как се справи с... А, знаеш много добре, преди малко си говорихме с един наш приятел германец, който каза, че наистина лекарите работят дори доброволно, правят и обърштундата, работят по над 200 извънредно, извънредно да. работят над 200 часа на месец. И всичко това го правят, защото имат страст към лекарската си професия. Имат го, дълг, да. Имат дълг и не го правят за пари. Нали? Така е, извиняй, като си лекар, не можеш да си остаеш пациента на половината на прегледа, защото видиш ли ти е свършило работното време. Да. Или по същия начин не можеш да го остаеш на операционната маса, защото видиш ли ти е свършило работното mm -hmm. време. При тия хора е малко по-различно. Те. Това са хуманни професии, които, в крайна сметка, хората, хората живеят с тия професии. В смисъл, те са отдадени на 100%. Mm -hmm. И за тях. Че ще остана два часа днеска повече на работа. Ама а, те остават повече от два часа? Ми, в смисъл, то се натрупва. акото оставаш всеки ден в продължение на месеци, то се са натрупва. Натрупва се, да. А, но става въпрос, че те си, повечето лекари си работят работата с хъси с желание. Да. Ми, не знам, по принцип, немски език е труден език. Не е да кажеш, аз знам английски, с права, защото германците, виж, а от една страна. Хем имат е, недостиг на, на всичко, на персонал, на лекари. Хем от друга страна обаче казват, не, няма да направим компромис, тук се говори на немски язик. Ами, нормално. Германия се говори на, на немски. Като фанеш и не всички германци говорят английски? Така е, да. Разбираш ли? А те? и не можеш да задължиш някоя 60-70 годишна баба. Някоя 60 годишна тя може да, да знае малко английски, обаче доведи някоя 80 годишна баба където... И Бъкел няма да знае. Ама реално английски. как ще си опишеш проблема на английски язик, ако знаеш, както примерно ние знаем повече немски, отколкото английски? Да. Според мен няма как да задължи. Смисъл официалният език на, на Германия е немски. Да. И няма как да, да направят компромис с това нещо. Според мен. Да. Следващата новина, която искам да коментираме е Германия има нужда от войници. Ще върнат ли казармите? <към> и четем, Бундезвертът се нуждае от повече войници, включително за да може да се справи с евентуална руска заплаха. Това поражда и въпроса: ще върна ли Германия задължителната военна служба. Така, няма да е чета цялата статия, защото е доста дълга. Нашия приятел от живот Чужбина, който не се разсърди. Uh, съответно, той започна да прави такива теми. Край, Германия се готви за война. Не знам дали си му гледал последното видео. Mm, не, не ми интересно. Uh, Откриме като на хляба. Дай сега да говорим, да, да, да вкарваме новини с uh, изкрящи, с крещящи заглавия, с uh, бомбастични край, шок, ужас. Германия се готви за война. Това Също... Също кой се готви за война, господин Живот Чужбина? Който дори не се казваше името. Това са смешни неща. Смешни Няма нужда да го правиш, да се продаваш за стотинки, защото от 1800-2000 гледания, колко ще изкараш? По-добре остани си такъв, какъвто си беше и говори нормални неща за Германия, говори истината. Не се продавай на постове, видеа, публикации, тип Киробрейка и така нататък. Тоест... Ама да, той се е преценил. Вече то. Ти не, спор... Спор... не смения хората, къде да му налива мекъл. Така, че аз че не се наливам мекъл се на никога, аз си каза моето мнение. Да, по въпроса: моето мнение е такова. Та, като цяло той е видял тази статия, Германия има нужда от войници. Ще се върнат ли казармата, и той веднага, ето тук, даже ще покажа, ето, сега ще му направим реклама на човек още един път. Ето го живот чужбина, ето. Готвим се за война. Това са глупости. И това кой е с червените очи, дето не му е направил. Не знам кой е. И тук му е направил кръв по таковата. Напра... Ма Това са глупости. Направил му е кръв по устата на този то външен министр ли какъв е ясно Аз не го знам. Не е о, в шоуц, според мен. Не, това не е шоуц. И му е направил червени очи. И тук едва ли не канабиса, марихуаната. Готвим се за война. Ето. Германия се готви за война. Значи, като видиш такова заглавие, Германия се готви за война. Също кой се готви за война? Няма такова нещо. Това са пълни глупости. Живот чужбина и ако се е продал и той на руска пропаганда. Както и да и е, няма да го коментирам повече. Просто това исках да ви прочета тази статия, че Германия има нужда от войници. Но Германия има нужда от всичко, не само войници. Германия има нужда от лекари. Германия има нужда от Крефтита, има нужда от санитари, ако в болницата. Има нужда от работници, има нужда от всякакви вид, от вид работници. Дори не квалифициран персонал, така че а, да. Отваряме следващата новина, която се казва Брюксел дава 85 милиона евро на България и Румъния за границите. Това го чух, ще ли да ни дадат пари за да опазване на границите. Да, и Кирчо и Кокорчо а... Взеха да се облизват. Взеха да се облизват Бойко и той, Шиши и той. Всички. За какво става въпрос? Европейската комисия съобщи, че предприема допълнителни действия с България и Румъния за управление на границите и миграцията. Предвижда се комисията да осигури за целта 85 милиона евро информират от Брукцио в понеделник. Решението очита предстоящото от края на март влизане на България и Румъния в Шенген, с въздушните и морските граници. Предвижда се двете държави да повишат полицейското сътрудничество и за това средства са за подобряване по охраната на външните граници на ЕС. -а. Така че, а, както казват някои хора, той е прогнил Запад. Много е зле. Още налива пари. Горките хора ще налият 85 милиона лева или евро. Евро, дешев. евро. Евро. Оха, най най- е враци. Да, да, видим, да видим сега а, Кирогела, Бойко, Той, всичките е така правят. Оха, още. Сега ще се чудат първо как да ги разделят, кой по колко Сега да ще ги вземе. разделят. На границите няма да ги затегнат. Ще продължават да влизат бижанци за щастие на българите, дори бежанците знаят, че България не е добро място за живот. И те бягат. И, и те бягат от там. Така че смятайте хора, те да викат край България, ето вече се оправя, пък то е прогнил запад. Значи дори чужденица, чуждене, чужденица, чужденеца от... Това е лютеница. Да, чужденеца от Афганистан и от Сирия и от Ирак и откъде ли не е, дето там е много по-мизерно от България, те няма да влезат в България. Те минават транзит просто. Те минават транзит. Те знаят, че при нас е зле, разбираш ли? Mm -hmm. И отиват към Западна Европа. Ако беше толкова добре, както хората се опитват да го представят и както всеки път а, се опитват да ма оборват в коментарите, че едва ли не ние сме тук в прогнилия Запад, по в България, колко е хубаво. Ами, ето го най-логичният въпрос. Ако в България беше толкова хубаво, защо няма чужденци? Защо няма... Сирийци, афганистанци. Мен пък, аз че се отклоня малко от темата, мен пък ми става много усмешно, като почнат да ни пишат, че много хора взимали много повече пари от нас а, в България. Обаче да не забравяме, че България не е само София и Пловдив и Варна. Не ми дама, хората ти дават пример само София. Да, окей, София, обаче не мога да, да слагаш една София под, под целият под знаменател България. Еми, според хората могат да. Според хората могат да. Абе, българен е такъв човек, не си ли разбрал, че ти каквото и да му кажеш, той не ти вярва. Той си знае неговото, разбираш ли? Българинът е такъв човек, че той е готов винаги да оборва хората с неговите си теории. Да. Могат да дойдат и то ние двамата, ние не сме специалисти, ние не сме нормални хора. Могат да ти дойдат специалисти, економисти, инженери от цяла Европа и да ти кажат истината отново и отново и отново. Той, е нашия да бай се знае и знае неговото. Аз работя с сервиторка в София, взимам колко това за в Милха. Не ми добре. В смисъл, ние не претендираме, ние не прет, никога не сме претендирали, че получаваме някакви вау заплати. Ние това никога не сме го твърдяли. Спрямо нашия стандарт, тук, който живеем, смятам, че взимаме нормални заплати. А, и не разбирам защо трябва да сравняват колко пари взимаме тук и колко пари взимат в София. Защо не сравнявате? Айде ние живеем тук на село. Защо не сравнявате нашите заплати с хора, които живеят примерно в някое българско село? А, а сравнявате нашите селски заплати тук, защото ние живеем нали, на село. Защо не сравнявате нашите селски заплати с селска заплата в България? И то не е само за платите. Аз, аз съм казвал много пъти да оставим парите на страна. Да, на ма страни. те хората не ги оставят парите на страни. Те се въртат и се случат и се съвъртат около парите. А, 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 има много по-други неща, които примерно нас са напотихнали, за да не сме в България и парите не са едно от тях. Ами, дай да поговорим за качеството на живот. Защо никой не говори за качеството на живот, примерно, да прави разлика. Дали някой в Германия си е щупил кръка, когато е вървял и е стъпил на място, където няма плочка или крива плочка, или примерно му паднала жица на главата, или а, е пропаднал в канализация, в шахта, или примерно го е ударил тока от някъде. Това не е ли качество на живот? Или Здравеопазването. Като отидеш в болница, примерно, доктора да ти иска да си плащаш а, превързочните материали. Днес точно това си говорихме с нашия познат. Да. Имаме един познат тук. Правим с него един лъжвериш, ма това аз не въксай. Какво правим с него? Пием кафе. Пием кафе. А, и му разказвахме днес как е в България, как като отидеш в болница и ако, например, ти предстои операция, трябва да си платиш превръзки, медикаменти, отделно, след като мине... Изборна екип трябва да си платиш. Изборна екип. А ако, не дай си Боже, нещо имаш чупено, ръка, крак, трябва да си платиш вътре пластините, пироните където ще те ги имплантират, гипсовете и съответно вече след като всичко мини, на доктора трябва да уиски да се даде почерпича, така... А, Парички да под маста, нещо да. да бутнеш под маста, и той ми казва: Нашия познат германец, ми казва, ми, нали, имате здравни осигуровки? Защо трябва допълнително да му плащаш? Викам ми, добър Това въпрос. Е Това е въпроса. Айди, нека тук нашите са народници да отговорят на този въпрос: защо трябва да плащаш допълнително, след като си здравно осигурен? Да. И, Въпреки, а... че той, примерно, нашия познат, той а, въобще не е доволен от Германия и постоянно казва в Германия примерно колко е зле, а, колко нещата не се случват както трябва и така нататък. Той постоянно го казва това нещо. Ама това си е негово мнение. Обаче това е негово мнение и ние се опитав, опитваме да, да сравняваме нали, Германия примерно с нещата, които са в България, както в България се случват. Уху. И като му го казахме това нещо, нали, за рушветите и за, и за почерпките и за това, че трябва да си купиш превързочни материали, като отидеш в болница и така нататък. Вип-стая. Вип-стая, екип за раждане, всичко, не знам всичко. си какво си и в крайна всичко. сметка почваш да се зачудваш и в крайна сметка тия са нещата, които са важни, а не парите. Самото да. качество на живот, самия живот, как го живееш, самата покупателна способност. Ти можеш да взимаш някакви пари, обаче какво можеш да си купиш с тия пари? Какво може, в смисъл, на, на база твоите заплата, какво можеш да си позволиш за месец? Еми, нашите родители, нали, живеят в България. Ние се чуваме всеки ден, а или почти всеки ден. Ние знаем какви са цените в България. Да. А, майка ти... Ние казвам, при колко струва парче сирене, моцарела, mm -hmm. такива неща, които ги има и на двата пазара, и в Германия, mm -hmm. и в България. М България е много по-скъп. Много по, много по Така че Келфай дави на Софията и на всичкото и на големите пари в София. Аз мятам да направим едно сравнение. По-нататък ще изберем 10 конкретни продукта. Ще отидем, ще ги купим от магазина, с касова бележка, с всичко. Ще намерим в интернет, на български, в смисъл в български магазини колко струват. Аз примерно, не знам дали ако отворя сайта на Lidl, няма да ми се ми покаже... Ми отвори Lidl BG, примерно. Аз Lidl Lidl днеска BG съм, била в, днеска съм била в Ето Lidl, Lidl е. на пазар. Ето го Lidl BG. Ето го. Да, днеска съм била в Lidl на пазар. Добре, и... какво да вида, Не знам. Отвори някой проспект. Отвори, примерно, проспекта... Ти може също да командваш от тук. А... Или не става? Става. Лидал плюс, рецепти от фурната, плодове, зеленчуци, прясно месо, парксайт. Брошура. Видя ли къде е брошурата? Не. Горе където ми е мишката. Аз не, аз не мога ти да... виждам мишката. А, горе в дясно. Парксайт. Па... Не отгоре. Ага, окей. Така. И така. коя брошура да отворя, която ще да е? Та примерно някоя брошура. Това е текущата до утре. Добре, какво има тук? Фереро Роше. Фереро Роше струват 9 евро в България. 9 лева. 9 лева в България. Нормалната цена им е 12,89. Влез сега и напиши Фереро Роше тук в Германия. Виж колко струва една опаковка. Не повече от 3 евро, мисля, че е. Фереро Роше. Прайс. Естина аз не го написах както трябва, но така, отворим и в идеалото, това е сайт за сравнение на цени. 3,99. Значи тук колко му е паконгано на това? За 200 грама. 200 грама, 200, да. 200 грама, значи тука гледаме за 200 грама е 4 евро. 4 евро е 8 лева. 8 лева, да. И това е нормална цена, в смисъл това е цена, която е не на, на промоция, е. да. да. Да, това не е на промоция. 3,99. Да, и това ти го в Амазон, може да си го... Извинявайте, в, в Амазон. Ще трябва да, да казваме всичко на български, да. Я, чакай, виж тук в ляво, къде пише топ цен ангиботен. Тук. Дай надолу още. Я, цъкни това. Е, това е за по-малко количество. Това е за 50 грама. 1,67 67 за грама. Ага, 200 грама ти е 3,99. 4 да. евро, това са 8 лева. А тук ти е 9 лева. На, и, промоция. на промоция. Значи, дори да не е на промоция. Пак е по-скъпо. Да. Така, 12,89 12, лева, това си, а, 6 евро. Добре, как мога да. Що толкова тъпо са го направили. Защото това ти е да го блетерваш, това ти е а, самия. Не, не става да го блетервам. Адох. Да. Става. Лютеница, тук не можеш да говорим, защото ние нямаме лютеница при нас. Mm. Ей, такава пица имаш. не, и точно такава няма. А, та има много неща, които са само с. Те са по-различни. Плодовете също, защото те там също зареждат регионални плодове. Така, тях не може да ги коментираме. Е, виж сега, сега, ние не сме се подготвили не за това Не сме нещо. само чисто така ориентировачно, просто като видиш цените на български, в смисъл в левове, Uh, и като знам тук как са цените в uh, евро, просто м човек и без да, да смята може да видя разлика. Добре, що в България има толкова по-различни неща? Ами, защото в България пазара е по различен Не мога да видя един, един познат продукт, който тук го има. Нормално. Сега това са някакви А, чакай, дрех... върни, върни малко. Какво? Примерно тия неща, които са за, за дъжд, тия гъщи резончетата, детските. Те е долу. Да. Uh -huh. 23. 23 лева. Да. 23 лева. Тук струват по 7-8 евро, когато ги пуснат. Мога ли да а, ги, да ги видя в Лидос? Uh, Пиши мач. Не знам дали ги има. Как а, се казва това? Мач Хози. Мач Хози се казва. Те не винаги си съвпадат нещата. А... Еми те са различни сега. Те става въпрос да. Тук ставаше въпрос да сравняваме неща от един и същи магазин. Да. Сега ако сравняваме от различни магазини, не е, как да кажа, не е релевантно. Mm -hmm. И според мен <към> нямаме право да го правим това нещо. Нале? Но става въпрос, че а, цените дори човек, бе, дори човек да не ги смята а, и да не ги обръща, то осезаемо се вижда разлика. Ами вижда се, само че виж се, аз разбирам, хората не са доволни от това, което ние им го казваме. Аз не го казвам за да се хваля, аз го казвам за да хората да си отворят очите. В крайна сметка. Ама ние се показваме нещата през нашия тако, така както ние ги виждаме. И хората и както им става гадно от това, че България е по-скъпо отколкото в Германия, пък а, заплатите са два пъти по-малки или три пъти по-малки mm -hmm. или нещо от сорта. И на хората им става гадно. И като им стане гадно, той прави всичко възможно да ти намери, да ти извади да, от, от 300 дирета вода. Mm -hmm. Само и само да те обори един вид... Да чека, че ти не си прав. Да си успокои егото, или аз не знам дали е его или самочувствие, да може да, да спи доволен, че той ти е казал нещо. Един вид се опитал да те обори, ама той не те е оборил, фактически. Да, просто нещата в България за нас не опират само до пари. Тук опираме за... до качеството на живота. Абсолютно, качеството на живота и покупателната способност това, ти какво можеш да си позволиш да си купиш с парите, които получаваш? Дали можеш да си покриеш всички нужди, дали ти остават на края на месеца някакви пари, дали можеш да заделиш някакви пари, ако ти дойде някакъв непредвиден разход, дали можеш да си го, да си го посрещнеш този mm -hmm. разход. А, дали ако примерно ти се наложи да си а, да се купи нещо извънредно, дали можеш да си го позволиш това нещо или трябва да отидеш да взимаш примерно бърз кредит. Е, ще вземат бързо кредит, че Разбираш ли? То е нормално. Тук не говориме а, дали в София взима ли повече пари, отколкото ние тук взимаме а, пари. То няма база за сравнение. Не можеш да сравняваш София а, с примерно с нас тук, защото София не е България. София не е България, да. София не е България. В България има толкова млади, млади, в толкова малки градове, където хората работят за минимална заплата. Е да, ма, нашия отишъл в София или е роден в София, и ти дава пример само с София, примерно. Докато ние даваме пример като цяло в Германия, Саша ме кажат. И иди в източна Германия и такова. Е. Да, няма нужда да ми го казваш. Това окей, иди в източна Германия, Германия, обаче в източна Германия минималната ставка за работа също е 12 евро. Еми там 12 и колко? Да. Беш, да. В смисъл, дори на минимална заплата да работиш ти по-малко 12 евро и колко беше цента, 40 цента, ти за по-малко пари няма как да работиш. Да. И в България има минимална заплата. И затова 60% от населението е на минимална заплата. Да. Не знам дали знаеш по статистика, ама е така. 60% от населението в България... Да и какво може да си позволи човек с минимална заплата? С 500 евро, с 1000 500 лева. 500 евро. Какво може да си позволи човек с 500 евро? Извинявай, оня ден а, ходих да взимам хапчетата, моите хапчета и твоите хапчета. А, за всичко платих 35 евро. Иначе струват повече. И, и това, че имам кожа. За всичко платих 35 евро. И то защо платих 35 евро? Защото моите едните хапчета, които пия, те са м за диабета. Едната опаковка ми струва 300 евро. Ага. И затова трябваше да доплата 10 евро. Самата рецепта струва 10 евро, защото самите хапчета са по-скъпи. А в България хората трябва да си доплащат много повече за, за лекарствата. Някакси много негативно отръгна този подкаст. Забелязаш ли? Много сме лоши. Някакси много негативно тръгва. Трябва да се правим на олигофреневе. бе. Знаеш, какво си мисля да направим? Аз, нали ти казах, че изтрих от заглавието българи в Германия. Трябва да намерим всичките видеа, където да говорим за Германия, мато те май са всичките. И <същи> с всичките май. И да ги изтрим, да могат хората да си мислят, че живеем в България, да може да имаме повече гледания. Моля ти се, това как да се случи. Що бе? Не. Добре, да продължим с, с, с следващата новина. Та, че ние много Простиш... се отплеснахме, както обикновено. Тук затварям всичките и в Сруше работи. Така. Какъв и в Рушей, бе? Това беше Фереро Роше. А, Фереро Роше. И в Рушей Рушей е друго. Са. Така, Саша, видите, вашите приятели руснаците. Русия прати на фронта туристи от Индия, отишли да празнуват нова година в Москва. Okay. Да. Отиваш на туризъм в Москва? Те пък къв окъл са звучиш ли в Москва на туризъм? Ами, що да ни отидат? Те Индия и Русия не са във война. Що да ни отидат? Отишли да празнуват Нова година. И дошли военните. Аз съм е чел тази статия. Сега няма да я чета, mm -hmm. само ще я преразкажа. Дошли военните в хотела им и ги принудили да подпишат документи, които били на руски език. И, украинци, и те, пак украинците и индийците, не разбирали за какво става, mm -hmm. защото не могат да четат езика. Да, обаче военните ги принудили mm -hmm. да подпишат и те, и те ги подписали. И какво станало? Подписали договор за армията. Огът. Oh и на следващия ден ги взели, ги, ги пратили там в някаква казарма и взели да ги обучават за войници и като ги обучат, най-вероятно ще ги пратят на фронта, защото на пути му свършват хората, хората. Пък хората са учишли на екскурзия. Да. За това става въпрос. Така че, великата мощна Русия май-май не е чак толкова мощна, колкото някои хора им се иска да бъде. Ама от това да ви се иска и, и от това да е истина са две отделни неща. Нали? Някои хора толкова много си мечтаят и си вярват, че няма как мечтата да стане истина. Така, да превключим пак към една друга Опа, тема. Да, какво правят тия нашите... Приятели? Именно, няма да допускам рекламе. Е, гледай сега как ще ме принуди да си активирам рекламите на сайта WebCafe. И виж, сега като го... Като ги тком. А, те не са появих толкова, но... А, да, бе, гледай, поставям. А, да, а, сега не знам къде да чета, то всичко ми е в рекламе. Това се казва Бавария и как да вземе максимума от почивката там. И общо Фи, зето, бира. Общо взето се обясняват какви неща. Аз, май, трябва да се преместя монитора от другата страна, че така с микрофона не мога да го виждам. А, така. Къде можеш да отидеш? Може да отидеш в Мюнхен, естествено. Естествено. Мариян Плац, ако не сте били. Ами, е който, идва, който идва от тук и в Мюнхен, няма как да не отиде на Мариян Плац. То това си е задължително просто. Да. А, какво пише? Милхен е красив и не е прекалено голям град, особено в централната си част. Вероятно най-известната гледка е главния площад Мариян Пляц с пишната неоготическа сграда на новото кметство, на чиято кула по няколко пъти на ден се появяват фигурки, които разиграват средновековни сцени. Да. Те фигурки, като бяхме първия път в Мюнхен и гледаш като в небрано лозе. На втория път вече не ти е интересно, на третия път въобще не ги чакаш да дойдат да пеят и да свират. Ама какво правят япончетата с некончетата? Е, правят, се, в смисъл, си, то си е туристическа атракция и ходят и специално ги чакат да почнат да пеят. Да така садят. че ако искате да посетите Бавария, няма как да ни дойдете първо в Мюхен. Да. Нали? Това? Дойдете ли в Мюнхен, няма как да не отидете на Мариен плац. Да. Ако искате, може да не се обадите и може да пием кафе. Примерно. Или нещо от това. Между другото, сме правили и имаме тема за забележителностите в Мюнхен. Да. Жоро Лещарски каза, че ще пие кафе само с, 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 с патроните му. Ага. Ама, ние ще го направим без. Ние, така, че... ние без да сме патрони, ще пием кафе също. Да. Жор. Ние сме по-скромни от Жоро друга туристическа забележителност е замъкът Нойншвайнштайн. Mm -hmm. Така. Нойншвайнштайн, сам да вметна за ти от вас, които не знаят, той е стои на на видеята за Уолт Дисни в началото. Това е замъкът така ли? на да. А, добре. Така, какво друго? Гармиш парк, Кирхен и Цукшпице също могат да се посетят. Те са тук наблизо също Ето, до нас. Ето, тук може да видите на картинката колко е зелено. Има много това. хубави езера. Едно от езерата, което се заканим да посетим и още не сме, Айбзе, то се намира точно в подножието на Цукшпице. Не беше ли Кьонигзе това? Не, Кьонигзе е в другата посока. Андер а, ето го Айбзе. Ето Айбзе. Го. Айбзе, Айбзе предлага да. страхотни гледки към масива, където е шпице. Mm. Ето го. Виж колко е готино. Да, само, че на Айб... на Айбзе ще ходим лятото, като е топло, защото сега е студено. Да. Ето това се казва Орловото гнездо. Mm -hmm. Ето мога да видиш на снимката. Много готино. Да. Залзбург. В Залзбург сме били. В... Да знаете, че заузбург е в Австрия, но... Два часа а... от нас горе долу Да, е на далече. територия... Може да се каже, че е в Байрен, защото Залцбург. Мисля, че са го местили самия град Залцбург. Един път е бил там, където е в Астрия, един път е бил в Байрен някъде. Mm -hmm. Ама къде каза госпожата? Ще излъжа. Не знам. Залцбург също е хубаво. Ние сме били там на разходка. Заслужава си да се отиде. А що съм избрал толкова тъпа статия? То нищо не се казва в нея. Аз да се бях подготвил, щях да ви кажа много повече неща. Къде ами, да... -а, другото, което може да направите, като дойдете тук, да седнете да пиете баварска бира. Няма как да пропуснете. Кои марки ще поръчаме? ще препоръчаме. Да. Ами... Ще поръ... а, аз казах веднага ще поръчаме. <рък> ти веднага тръгна <рък> да поръчваш. Ами, Августин естествено, Паулана, Кимзе. Какви други? Имам страшно много. Ердингер. Ердингер задължително за ти от вас. Ама Ердингер обичат... е Вайсбия. Вайсбия бяла такава мътна бира. М -м, малко е. Тук се казва Гешмак захе Тоест въпрос на вкус. Да. А, аз лично не я предпочитам. Но ако и толкова и толкова няма какво да се пие, по-добре да се пие вайс бир. Голям ранкалник е това. моя мъж. Бяха ми, до, да, ми дали от Ердинге рабира. И аз знам, че той не обича, обаче все пак я взех и я изпия, пък въпреки, че а не добра? обича. Викаш, донесла си, какво ами, да правя? <laughs> така че... Така че не забравяйте да, да се почерпите с баварска бира. Бред сени, това също си е задължително. Айнмус, деца вика. И има и други типични ястия, които може да, може да опитате. За украинците сме казвали, че тук започват много бавно работа. Само 20% да. от украинците искат да почнат работа. Това сме го коментирали вече. Това, новината че... тук е, че в украинците в Польша започват доста по-бързо работа, но няма да ви чета да тази статия. Дай сега да видим за летище Пловдив. Е, това ще е последното, което прочета. Летище Пловдив ще се здобие с ЖП Гара. Летище Пловдив ще бъде свързано с съществуващата железопътна мрежа на страната. Това се разбраха изпълнителен директор на летище на летището Дойчин Ангелов и Иван Бакалски от Националната компания за железопътна инфраструктура. Двамата обсъдиха старта на проектирането на ново трасе, което ще удължи съществуващата ЖП линия до село Крумово. След изграждането на ЖП връзката, разстоянието от града до летището ще се взима за по-малко от 15 минути. Еми, това би било супер, ако го направят. Въпрос е кога? Да направят и полети до Германия, няма да е излеква. Ами, да, би било много по-удобно. Щото... Ако има... Що от летище Пловдив има само до Англия? Това не мога да разбера. Англия вече не е Европейския съюз, хора. Приориентирайте малко полетите. Истината е, в Германия в а, немско говорящи а, държави. Примерно, майка с удоволствие щеше да лети от а, Пловдив, а, примерно, отколкото от София. Щеше, ще е на нея поне много по-удобно. Uh -huh. Пък и дори и ние, примерно, ако решиш да си отидеш за няколко дена, uh -huh. едно е примерно да летиш до Пловдив, а, друго е примерно до София, оттам да се чудиш пак как да се предвижваш. Да. Така, че би било супер, ако пуснат пак полети от пловдив. Ма не да ги пускат само за лятото и после пак няма полети. Uh -huh. Защото примерно те пускат само за летните месеци, докато хората са почивка, отпуска и след това през останалото време няма. Вероятно няма желаящи за да летят или нямам представа. И аз няма докато ако, ако хванеш, примерно ако сравниш Софийското летище, специално тук до нас, до Мюнхен, има два пъти на ден полет. Да. Само тук до нашото Мюнхенското летище. Чакай, това е до Мюнхен. Да. И отделно има и до Франкфурт. И отделно има и до Меминген. Поздрави на Жоро. Да, О, отделно, да, има, отделно до има до Меминген. Значи само тук до нас, до Мюнхенското летище, където е до нас, има на ден два пъти полети. Това значи, че пътуващи, пътуващи, че пътуващи има в крайна сметка. Има, да. Защо не направят тогава и от плодив а, в смисъл, да фанат още повече поток от хора? Не знам, Мирка. Аз не съм шеф на летището. Не, не мога аз Ха! да не кажа. Нали си говорим смисъл? Дълзв? Еми да, говорим се. И като са, заговорихме така за различни теми, аз това смятах да го правя в друг подкаст, но ако искаш, да го а, сподели. Вдруг, в друг-в-друг. В... В... Кое Вдруг, друг. Вдруг, в друг-в-друг? друг-в-друг подкаст. Що? Щото да така? го кажем тук това. Няма и... да има два Добре. Да. Ами, хубаво тогава. <сък> Сецнахта. Сецна, ма да, прочетохме новините. Нещо друго ще кажем ли или няма какво да кажем? Ами, да. Така да информираме какво става с Германия, като цяло нищо не става, не са предсняйте, не са бойти. Тук сме си. Война няма да има, не дейте да вярвате на живот в чужбина, човека се продаде, а, За да го играе от така от проруската страна. Та, да, ама си седи тук, натиска си парцалите. Натиска си парцалите в Германия, в Берлин, детето му е тук, получава си парички, киндергелд и казва колко е зле в Германия. Така че аз не ги разбирам тези хора и поне да вземе се представя. Като смисъл така, вие така или иначе, вие харесвате такива видеа, ама поне да знаете на кой ги давате тези лайкови. Пък, ето виж, ние приемо винаги се представяме, защото има хора, които не са нагледали. Примерно е добре като... Клипниш на което и да е видео, да знаеш, аджаба, как се казват тия хора. Mm -hmm. Аз прионцъкам на много подкасти и никой не си казва името. Не знам защо. Срам ли ги е хората? Крият По ли се от човек нещо? Човек трябва да, може, да трябва да се представя. От кое има ме да, да те е срам във всеки един подкаст да кажеш кой си? И да, така е. Това е което исках да кажа. Ти нещо ще допълниш ли? Не. Няма. Няма да допълня. Добре. Другото видео ще допълня, сега няма. Ами окей. Okay. Uh, поздрав на патроните. В края на видеото този път. Uh, да сте живи и здрави. Благодарим за подкрепата. Едно евро на месец. Не ви коства нищо. Вие няма да обеднеете и ние няма да забогатееме. Но пък въпросът е да, а лъж вериш, да, да, има. става лъж вериш. <laughs> ние ще се правим на ютубъри, вие ще се правите на патрони. И така. <laughs> Еми, 8 евро е много, Мирка. Или 6 евро, или колкото и да е там. Много извиня, е, извинявай, много. Според мен е много. А, на мен ми се откъсват 5 евро от джоба за Netflix едва-едва. И на най-ефтиния план с реклами. Не бих дал на някой... Да, някоя... защото, знаеш ли, ние, ти не си примерно вкъщи по цял ден и ние не сме някакви запалени такива, да кажеш, сега ще гледам постоянно, че да кажеш, окей, ще плащам 15 евро на месец, защото гледам страшно много. Колко време имаме ние да пуснем Netflix да изгледаме един филм? Не, нямаме Веднъж месечно. Максимум. Разбираш ли? Mm. Ние просто нямаме време свободно, че да седнеш да гледаш толкова много, че да кажеш, окей, заслужава си да, да плащам 15 евро примерно на, на месец за Netflix. Da. Затова предпочитам, като пусна нещо, да ми се извъртат две реклами по време на един филм. Ах, ма те са по една минута, бе. Даже са по 30 секунди. Не е такъв проблем да гледаш реклами. Не. Той е също дали гледаш YouTube. В YouTube също се въртат реклами, ако не си премиум. Да, но в YouTube се въртат много повече. Да. И другото, което ти ако си решил да изгледаш някой филм, който ти заслужава, да, ще го изгледаш с реклама. Mm -hmm. И пак Деца вика, ние за цял абонамент за Netflix плащаме по 5 евро на месец и пак да се върне на това, което исках да кажа, да даваш на някой ютубър повече от 1 евро, за мен е рекет. Това е моето мнение, да ма извинява и Жоро, да ма извинява и Киро Брейка и всички други, които са ги направили по по 6 евро, по 8 евро и така нататък. Това за мен е рекет. Според мен е много, защото, примерно, хората, които са в YouTube, вероятно, харесват много ютубери, следят много ютубери, гледат видеята на много ютубери, в смисъл на повече от един. Ами, и, примерно, много ютубери ти харесват. И според мен няма как да, да тръгнеш да ставаш патрон на всички, защото в крайна сметка Не това мога. тодре в, в, в джоба. естествено. Разбираш ли? Няма как. Ако харесваш 5 човека и те ти са казали примерно, окей, абонамент 6 евро, ми извиняй, това си 30 евро на месец. От къде на къде? Да. Разбираш Много. ли? Така, Много е. Така че едно евро е едно, да кажеш, окей, едно евро. Комайната Майната му, му да, бълхама Хапо, обаче ако ти примерно следваш 5 човека, по 1 евро са окей 5 евро. Обаче ако следваш 5 човека и всеки ти каже примерно по 6 евро, това вече са 30 евро. Да. Става много. Става много. А, така че според мен 1 евро е окей. А и да кажем, че все пак основният приход на всички ютубъри, не само при нас, идва от рекламите, които са въртат. Mm -hmm. Така, че потребителят не трябва да плаща нищо, това което трябва да направи е да ви изгледа рекламата. Абсолютно, нали? да. И съответно ние или другите ютубъри печелим основно от реклами, mm -hmm. а не толкова от... А... Членство. Членство. Членство, то е просто като едно леко допълнение към, към цялата картинка. Нали? Mm -hmm. Ние сме казали, че нашите патрони не могат да получават ексклюзивни видеа, защото... Това нещо на мен ме коства много усилия, разбираш ли? Ние в момента а, нямаме физически времето да правиш екстра съдържание, примерно само за членове. Да, това, което <сък> те правят е, да е да ни помагат. Нали? Те го знаят за това нещо, като един вид като благодарство. Като как се казва? Като данке? Да, като благодарност, не като благодарство. Виж, пак, в какви глупости говоря. Не мога да говоря български язик вече. Забрави го. И затова таксата е 1 евро, не е 6 евро. Няма как да създам. Ами ако, ако искаш на хората повече пари и някой съгласи да ти плаща примерно 6 евро или 10 евро, тогава ти трябва на този човек наистина да отделяш време и специално да качваш съдържание, което е само за членове. Съдържание, което, което е ексклюзивно само за членове. А, за да може човека да си каже, окей, аз плащам примерно 6 евро на месец, обаче за това получавам примерно един път седмично, получавам съдържание, което другите хора не го получават. Да, но аз искам нашето съдържание да бъде гледано от всички хора. Да. Защото ние правим съдържание за всички. Mm -hmm. нали? а, сега да ме извиняват и членовете, нали, то вие нямате вина. Uh, нашите патрони, но uh, ние печелим повече, ако пусна видеото за всички хора, защото на него се въртат реклами, mm -hmm. и ние ще спечелим повече, отколкото ако правим по uh, да кажем, видеа само за членове. Ами, Фортайл, uh, предимството, което имат нашите членове е примерно, че uh, могат да гледат видеята преди да са се публикували за останалите хора. Да когато са насрочени, когато ги насрочиме, кога трябва да се публикуват. Предимството на нашите членове, че те могат да изгледат видеята предварително, преди да са излезнали онлайн за останалите членове. Mm -hmm. Което го смятам също за окей. Okay. Ими И аз смятам, че е okay, окей, така че да. Айде, че пак се разпилях. Пак се отклонихме и това беше. Айде, до другия път пак да нагледате. <laughs> Чао. Чао.